ако ме бяхте попитали преди година, година и половина, не бяхме готови. Нямаше да бъда толкова категорична, защото самата еврозона, като показатели, не беше добре, едва креташе, едва се събуждаше, едва излизаше от кри. Но сега не е така. Сега не е така. А мисля, че трябва да влеземе в еврозоната и то сега. Защото ако не влеземе сега, идва края на тази Европейска комисия, ще има нова и ще почнем да говорим за това влизане нека за след 2022 година, което е твърде късно. Още тази година Moody's леко повиши нашия кредитен рейтинг. Ако влеземе там, той ще се дигне още. Това е все пак сигнал за инвеститорите. Второ, инвеститорите ще имат известна сигурност, като дойдат тук, че вече, нали, правилата на еврозоната ще важат и че те ще бъдат до известна степен защитени. Нашия бизнес ще има достъп до много по-евтин финансов ресурс, защото ще бъдат по-малки лихвите, по-малките таксите към транзакциите.